можеха да правят добри трейлери, щяха да правят и добри, сравнително кратки филми, които да стават за гледане. След като не могат да направят трейлера, не се очаква да направят. Като каза добри филми, сега сещам ли както и темата за Джеймисън, шорт събитието. И като че ли се подценява тази част от киното. Сега последните години се започна много хора да правят, което е много добре, защото стана по-достъпно, чисто технически. И сега се сещам за Whiplash, филма, който в момента върви. Да. Това му е към на шичен удар, 27-8 години. На 27-8 години той прави една късометражка, която е със същото име, т.е. това му е темата. Много успешен става, защото успява да разкаже една история в 20 минути. Някъде там е, доколкото знам. И след това му се доверяват и прави голям филм, който в момента е за най-добър филм. Едно момче, което няма почти никакъв опит. И едно момче, което има двама главни герои в този филм. В крайна сметка това е много по-трудно, според мен. Да, има страшно много номинации, включително... Е толкова малък този филм, толкова няма тези продаваеми теми, които ние се опитваме да наблъскаме в нашите филми, комерциално такова фестивал. Аз искам да ти кажа, говоряки си за късометражно кино, Джеймисън First Shot, първата година, когато Кевин Спейси участваше в трите филма. Има един филм, който се казва Пликът. Който е просто... Той може да те впечатли 3 пъти повече. Руски. Значи режисьора... Интересното беше, че режисьора не говореше английски. Той не можеше да комуникира с Кевин Спейси. Имаше преводач през цялото време. И въпреки това, такава впечатляваща история, при която настръхваш и която си е абсолютно готова да бъде пълнометражен филм в някакъв момент. Значи послание за българските кинодейци и творци. Разказвайте истории. Много ми се иска. Ако ни гледат в момента български кинодейци, в момента са скочили и казват, ние какво правим? Не, разказваме истории. Вие нямате вкус там. Я си пийте Джеймисън и да се обяснявайте. Холивудски продуцент и сценарист, с който аз последно си говорих, той ми каза, че най-важното нещо е да имаш хубава история, обаче въпреки това, ако героите ти не са интересни, историята пак за да има история, трябва да има добър герой, който да ни е интересен и да го проследим. Абсолютно. С който дори да не се идентифицираш, но просто да ти е интересно какво ще се случи с този човек. Аз като човек, който по професионално задължение всеки ден трябва да говоря с хора в различна степен на интересност от тях, мога да кажа на нашите кинаджи, че всеки има история. Всеки има история и всеки може да е интересен. И няма нужда да търсим голямата историческа личност, странното. Един нормален човек през неговия ден може да разкажеш всичко, което искаш за прехода, за България, какви сме, откъде сме дошли. Това е майсторството, драго, да можеш да го разкажеш. Това е един мой преподавател в университета, понеже съм завършил драматургия, ми каза, може би първата лекция беше: не си правете илюзии, разкажете една история, която е лична. И разкажете за вашите приятели. Разкажете.